Няма да се дреме. Ето, няма да се дреме нито
те пази от всяко зло. Ще пази душата ти. Бог ще пази излизането ти, Амин. На теб, Исусе, благодаря. А една благодарствена песен е на поление, което ние се присъединяме заедно с поленото група. Ани Николова, която
миналата седмица имаше един юбилей рожден ден. Искаме да я поздравиме, но не виждаме между нас, може би, ако дойде по-късно, ще го направим това. Нека тогава да се изправим и да чуем Божието Слово, което за нас се намира в Евангелието от глава 3, първите 19 стиха. Евангелие от Марк, глава 3, първите 19 стиха. И той влезе пак в синагогата и там имаше човек с изсъхнала ръка. И го наблюдаваха дали ще го изцели в съботен ден, за да го обвинят. Той каза на човека с изсъхналата ръка: изправи се в средата. А на тях каза: позволено ли е да се прави добро в съботен ден или да се прави зло? Да се спаси ли живот или да се погуби? А те мълчаха. А като ги изгледа с гняв, наскърбен поради закоравяването на сърцата им, каза на човека: протегни си ръката. Той я протегна и ръката му оздравя. И фарисеите, които излязоха, веднага се наговориха с иродианите против него, как да го погубят. Тогава Исус се оттегли с учениците си към езерото и голямо множество от Галилея ги последва. И от Юдея, от Ерусалим, от Идумея, от другата страна на Йордан, както и от околностите на Тир и Сидон, едно голямо множество дойде при него, като чуха колко много чудеса правил. И поръча на учениците си да му услужат в една лагер поради народа, за да не го притискат. Защото беше изцелил мнозина, така че онези, които страдаха от язви, го притискаха, за да се добрат до него. И нечистите духове, когато го виждаха, падаха пред него и викаха, като казваха: ти си Божий син. Но той строго им заръчваше да не го изявяват. След това се изкачи на хълма и повика при себе си онези, които искаше, и те дойдоха при него. И определи 12 души, за да бъдат с него и за да ги изпраща да проповядват и да имат власт да изгонват бесове. Определи Симон, на когото даде името Петър, и Яков Заведеев и Яковове брат Йоан, на които даде името Боанергес, което значи синове на гърма, и Андрей и Филип, Вартоломей и Матей, Тома и Яков Алфеев, Тадей и Симон Ханаанец, и Юда Искариотски, който го и предаде. Амин. Нека Бог да благослови своето слово. Нека се молим. Дойде до нас виста, че сестра Лалка, за която се молихме, вече е при Господа. Божиите пътища и намерения са различни от нашите. Нека Бог да благослови, да утеши този дом. Нека се молим. Господи, благодарим Ти за Твоята милост, която е показана отново в нашия живот. За това, че Ти още не търпиш. И не само това. Ти си обгряла със слънцето на правдата в нашите сърца и си ни показал един по-истински, един праведен живот, един път, който да следваме по Твоите стъпки. Господи Исусе, благодарим Ти за пътя на спасението, който така ясно Ти ни го разкри. То е ясно за тези, чието сърца са отворени да чуят. За съжаление, макар Ти много пъти да призоваваш, който има уши да слуша, нека слуша, ние не сме Те слушали много пъти в нашия живот. Но Ти си отворил ушите ми. Ти си ни дал да прогледнем. И не само да прогледнем, но и да прочуем това свято слово, което е спасително за нас, което Ти си ни призовал, както тези апостоли. Благодарим и Ти за случаите на осезателно докосване в нашия живот, за това, че не си оставил славите ни немощни молитви без отговор. Дори той да бил не. Благодарим Ти за отговорите, които са да и които са по Твоята воля. И ни дай от тук насетне повече да знаем
каква е твоята воля. Така че нашите желания да бъдат синхронизирани с твоите желания, нашата воля да бъде твоята воля. Молим те, когато отправяме своята зор към тебе, когато искаме нещо да бъде съобразено с твоето върховно желание за нашия живот. И сега имаме много благодарности, които да изкажем при тебе. За това, че си бил така близко до нас през тези дни. За това, че вчера сме имали едно прекрасно общение с братя и сестри от други църкви. И за това, че макар и много да сме говорили, ти си ни изтърпял и ти си ни дал да приключим един събор с решения, които са взети, вярваме, за благословение на твоята църква. Не само на това място, но и в нашата родина. Молим те да благословиш новото ръководство и хората, които ти си посочил, и заедно сме се съгласили да ни помагат да вървим с по-ясен поглед и зор нашият духовен път. Молим те да благословиш църквата си на това място, всеки един член, сестра Ани, която не е между нас, да дадеш много години още, да я насърчиш и да благословиш, да види резултати от своето свидетелство за тебе в своя дом. Молим те и за всички, които са наскърбени, които са загубили близки, като домът на сестра Малка. Молим те за България, молим те за този народ, повече да купне и да въздиша за Твоето Слово и за Господ Исус Христос. Това, което не го виждаме до момента, направи го ти реалност. С скромното ни и участие, но с мощната сила на Твоя Дух, ти да бъдеш прославен на всичко. И затова сега ти се молим с молитвата. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да дойде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба нашата същи, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни довежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки. Амин. Възкръсна днес Исус, остави гроб и рог. Песен 172. Още една възкресенска песен. Децата могат да отидат при класните стаи за своите занимания в неделното училище.
щастливи да имаме Мофет като говорител на днес на нашето събрание, което ще ни сподели Божието Слово. Вчера и за няколко дни той е служил на младите хора от всички евангелски църкви на едно общо евангелско събитие, но той ще разказа повече за себе си след малко. Good morning. I think it is very unfair that I have a clock at the end that does not work. Мисля, че не е никак честно, че имам часовник там отзад, който не работи. But you have a clock here that does work. Вие имате часовник тук, който работи. So I have an excuse. Така че аз имам извинение. But you can see the real time. Но вие може да видите, да проследите реалното време. My youth leader gave me a job when I was 15 years of age. Когато бях на 15 години, моят младежки ръководител ми даде служение. I was not a Christian. Не бях християнин. My family had no interest in Christianity. Моето семейство изобщо не се интересуваше от християнството. But this youth leader asked me to come round to his house every Saturday morning and clean his car. Този младежки ръководител ме помоли да отида всяка събота в неговия дом и да му почиствам колата. Whether it was snow or sunshine, he insisted that I was there to clean his car. Независимо дали валеше сняг или печеше слънце, той настояваше аз да бъда там и да му почиствам колата. And then when I had finished, и когато аз свършвах, he inspected the car. Той проверяваше колата. Made comments if I had not done a good job. Правеше ми бележки, ако не съм се свършил добре работата. And then he invited me into his house and served me coffee. След това ме канеше от тях и ми поднасяше кафе. I have the addiction to coffee to this day that started then. Аз от тогава насам съм зависим към кофеина и до днес. But while I was drinking this strange drink that I had never drunk before, докато пиех това странно питие, което до тогава не бях кусвал, he told me about Jesus. Той ми говореше за Исус. And then once I had finished my coffee, и веднъж когато си свърших кафето, once he had told me about Jesus, когато той ми каза за Исус, again and again and again and again, отново, he then paid me. След това той ми плати. He never gave me the money until I had drunk my coffee and he had told me about Jesus. Той тогава ми плащаше. Никога не ми даваше пари преди да си изпия кафето и преди той да ми каже за Исус. It took me a long time to work this out. Отне ми толкова време, за да схвана. And once I realized what he was doing, I then started to increase the price that I was now charging to wash his car. И когато аз разбрах какво прави, всъщност започнах да дигам цената за почистването на колата. I wanted to see how far he would go. Исках да разбера до къде ще стигне. Because I knew he wanted to tell me about Jesus and make me a Christian. Защото аз знаех, че той искаше да ми каже за Исус и да ме направи християнин. And then he took a group of us rock climbing in our country. И след това той направи една група за катерене, скално катерене в нашата страна. And every night we had to have a Bible study. И всяка вечер ми трябваше да имаме библейско обучение. And I didn't mind this because we were doing rock climbing and I liked that. Аз нямах нищо против, защото ние се катерехме преди това. But Bible study. Но библейското изучаване. But on the Thursday night of that week, но четвъртък вечер на тази седмица, he asked a question. Той зададе въпроса. He said, "Do you know all about God, or do you know God as your friend?" Знаете ли всичко относно Бога или познавате Бога като ваш приятел? I thought to myself, I know a lot about God because every Saturday morning you keep telling me about God. Си казах, разбира се, че знам много за Бога, всяка събота ми казваш непрекъснато за Него. But do I know God as a friend? Дали познавам Бог като приятел? No. Не.
And it was 2 o'clock that following morning, the Friday morning, in the night, I said to Jesus, please Jesus, I want you to be my friend. И 2 часа сутринта, следващата сутрин в петък, аз казах на Исус, да Исус, искам ти да бъдеш мой приятел. And then I had a problem. И след това аз създадох проблем. Because I was now feeling guilty about keep charging my youth leader so much for washing his car. Защото сега се чувствам виновен, че непрекъснато увеличавах цената на моя младежки ръководител, докато му чистих колата. I didn't feel I could keep pushing up the price. Вече не можех да увеличавам повече цената. But my youth leader, he had taken time, care and investment and discipleship. And he had done this for me. Но той отдели този младежки ръководител време, инвестира в своето време да повлияе със своето ученичество и той го направи за мен. And as we read that wonderful Bible story today, I got very excited. И когато четем тази удивителна, вдъхновяваща библейска история днес, аз много се насърчавам. Jesus was in the right place at the right time in the synagogue with these very religious people. Исус беше на точното време, на точното място в синагогата сред тези много религиозни хора. And can you imagine the scene with me that the man with his withered hand was just sitting quietly in the corner? Може си представите тази картина заедно с мен. Този човек с изсъхналата ръка тихичко се седи там в ъгъла. Some ancient writing suggested that he was a plasterer of homes. He put white plaster on the outside of houses. Да, историците казват, че той вероятно е въросвал със своята ръка къщите. But that is just a tradition. Това е само традиция, нямаме доказателства. But he was sitting there quietly. Но той е седял там тихичко. And all the religious people were waiting to see what he would do. Всички религиозни водачи са стояли и чакали да видят какво ще направи. Now Jesus knew the game that the Pharisees were playing. Знаеше Исус, че фарисеите проиграват тази игра. He knew their regulations about the Sabbath and what should be done on the Sabbath. Той знаеше правилата за шабат и какво трябва да се прави на шабат. They had books of traditions of what you could do and what you couldn't do. Имаше книги с традиции за това какво трябва да се прави и какво не трябва да се прави. And then Jesus sought to answer the question that they didn't really want to answer. Исус търсеше отговор на въпроса, който те не искаха да отговорят. He created the agenda. Той всъщност състави програмата. And the critical question? И критичният въпрос. Which is it lawful to do on the Sabbath? Кое е законно да се прави на събота? To do good or to do evil? Да се прави добро или да се прави зло? To save life? Да се спаси живот? Or to kill? Или да се погуби? Right to the heart of the question. Сърцевината на въпроса. You notice here the compassion, integrity of Jesus in this question. Виждате тук състраданието и интегритета на Христос. There was this man with a withered hand. Там е този човек с тази изсъхнала ръка. And Jesus had asked him then to stand up. И след това Исус му го моли да се изправи. I really feel sorry for this man. Наистина съжалявам този човек. He was there quietly. Той се седеше там тихичко. He knew his disability. Той знаеше, че беше сакат. Didn't want to be noticed in the crowd. And here in the middle of all these religious people, he's being asked to stand up. И сега посредата на тези всички религиозни хора, които седят там, той е помолен да стане. It's like me pointing to somebody in this congregation and saying, stand up. Все едно да посочим някой в това събрание и да кажем, стани. And then, of course, we know what happened in this story. И ние знаем какво се случва в историята. This incredible withered hand was suddenly and amazingly whole. Неговата изсъхнала, цялата изсъхнала ръка удивително, по един удивителен начин става отново здрава. And what was the Pharisees'
reaction to all of this. И на всичкото това, каква беше реакцията на фарисеите? Is this a life and death situation? Това е ситуация на живот и смърт. Could this not wait until tomorrow? Не можеш ли също? Това ситуация на живот и смърт ли? Не можеш ли също да изчака до утре, примерно, тук ли трябваше да стане всичко сега? Те бяха ядосани на Исус. But Jesus was prepared to upset the status quo. Но Исус беше подготвен да така да разбуни статуквото. For the sake of this man. Заради този човек. I think every church lives with these kinds of tensions. Аз мисля, че всяка една църква съществува, живее под това напрежение. Because there are always tensions about what we should do as a church. Защото винаги има напрежение в това какво трябва ние да правим като църква. When we should do things as a church. Кога трябва да ги правим като църква. Do we sing modern songs or old hymns? Дали пеем по-съвременни песни или стари химни? Do we have a band or do we have an organ? Имаме ли китари, барабани или имаме орган? What do we do in church and outside of church? В църквата и извън църквата. And they are tensions. Има такива напрежения. But they are creative tensions. Но те са, там, творчески такива напрежения. But as long as a church we are showing compassion and integrity and action, then those tensions are really positive. Тези напрежения са всъщност положителни, ако ние като църква действаме със състрадание и целенасочено. Today we talk a lot about discipleship, mentoring. Днес ние говорим много за ученичество, за обучаване. But you know what I believe? Знаете ли какво вярвам аз? I believe that we need more people to stand for their faith. For what they believe. Аз мисля, че ние имаме нужда от повече хора, които стоят за своята вяра и за това, в което вярват. Not just inside church, but outside church. Не само в църквата, но и извън църквата. I have spent 40 years working with young people. 40 години съм прекарал да работя с млади хора. I just love being with young people. За мен ми харесва да бъда сред млади хора. They have life, they have energy, they have creativity. Те имат живот, енергия, творчество. They have hopes, they have dreams, expectations. And the one thing that I have discovered in all these years is that they want us to hold something in front of them that is such a big vision that it is almost impossible to do. Те искат от нас да им представим нещо пред тях, което да е толкова велико видение, че почти да е невъзможно да бъде изпълнено. You see, as older people, we become a little bit more cynical about such things. Като по-възрастни хора, ние ставаме малко цинични относно тези неща. Sometimes we begin to think, can God really act so wonderfully and amazingly? Някога си мислим, нали Бог може да действа толкова чудесно и възхитително. Sometimes we forget our youth of all those dreams and hopes. Понякога забравяме нашите младежки години с всички тези мечти и въжделения, които ние самите сме. And my hope for you as a church is this. Моята надежда за вас като църква е следната. Is that you will offer your young people great visions of what God can do through them and in their lives. Да предоставите на вашите млади хора велики видения на това, което Господ може да направи чрез техния живот. Such a vision then that it is impossible unless God is involved in that vision. Такова видение, че което да е невъзможно да бъде изпълнено, освен ако Бог не е там, за да го направи. That you offer them through your example and your lives that compassion and integrity that Jesus is showing here with this man. Да предоставите чрез примера на вашия живот това състрадание, което Христос показва на този човек с изсъхналата ръка. That you give our young people the heart that reaches out to the poor and to the weak and to those who are in desperate need. Сърца, които да са към хората в нужда, слабите. You give them a picture of God that is so compelling that they just want to go for it. Им дадете картина на Бога, който е толкова задължаващ, че да ги накара да тръгнат. I remember reading
a story about Peter who came back from Sunday school. Една история за Петър. Питър, който идва от неделното училище. And his mother said to Peter, Peter, what did you learn at Sunday school today? И майка му го пита, Питър, какво научи днес от неделното училище? Well, mom, it was like this. И мамо, беше нещо такова. It was really quite exciting. Беше много вълнуващо. Moses was parachuted behind enemy lines into Egypt. Моисей беше спуснат с парашут в едни вражески лъвове в Египет. He was sent with a secret mission to rescue the Israelites. Той беше изпратен на секретна мисия да спаси израелтяните. And when he got to the Red Sea, his engineers built a bridge over the Red Sea. Когато стигна до Червено море, неговите инженери построиха мост над Червено море. And once they got across the Red Sea, he got onto his walkie-talkie and sent bombers to destroy the bridge. Когато преминаха през Червено море, той каза на walkie-talkie-то си да пуснат бомби и да разрушат моста. And all those people that were on the bridge were drowned. И всички тези хора, които бяха на моста, потънаха. His mom looked at him. Майка му го погледнала. Peter, is that really what your Sunday school teacher told you today? Това ли наистина ви очакахме да научим с днес? Well, no, mom, but... Не, мамо, но... If I told you what the teacher really said, you'd never believe it. Ако ти кажа всъщност какво ни казва учителя, никога няма да повярваш. I believe we can give our young people that faith, hope, integrity and vision to go on and do incredible great things. Нещо такова трябва да дадем на нашите млади хора, такива видения, които да ги предизвикват да вървят напред. This is my second time in Bulgaria. Аз за втори път съм в България. Most of my time I'm spending in the Middle East and in Asia. Повечето от времето си прекарвам в Близкия изток и в Азия. What I've noticed about your young people is that they have a real sense of what could be in this global world. Това, което виждам във вас сред младите хора тук, че те осъзнават, наясно са какво се случва в тази част от света. And you know, I've heard people at different times saying, you know, we don't have many missionaries to other parts of the world. Знаете, много пъти съм се чува, че няма много мисионери към другите части на света. My response to that actually is, I don't believe it. Yeah, моят отклик към това е, аз не вярвам. Because mission is not about out there. Mission is about how I live here. Защото мисията не е онова, което се случва там. Мисията е как живея аз тук. Mission is not sending people, mission is living. Мисията не е да изпратиш хората, а да живееш. Mission is living the gospel of Christ. Да живееш Евангелието на Христос. Mission is living this compassion and integrity and action that Jesus expressed. Подобно на състраданието, което изрази Исус тук. But my hope and dream for Bulgaria is this. Но моята надежда и мечта за България е следната. That this actually would also become one of the biggest sending missionary countries in Europe. Че тя ще се превърне наистина в една голяма изпращаща мисионери страна в Европа. Can you believe that with me? Можете ли заедно с мен да го повярвате? Can you believe that kind of vision that we could send more missionaries per population than any other country in Europe? Можете ли да повярвате, че ние ще изпратим повече мисионери на глава от населението от всяка друга държава в Европа? Такова видение. Are we like Peter in Sunday school saying, Mom, you would not believe it if I told you. Или вие сте като Питър в неделното училище, който ще каже, мамо, няма да повярваш, ако ти кажа. I watched your faces as you were singing this morning. Гледах лицата ви, докато пеехте тази сутрин. It's a long time since I have seen people singing with their heart rather than just their voices. Отдавна не съм виждал хора, които пеят със своите сърца, отколкото със своите гласове. I've seen a lot of people in churches and worship who are singing. Виждал съм много хора в църкви, които се по време на поклонението пеят. But I was watching some of you, most of you, and
Just that sense of yes. Но когато наблюдавах повечето от вас, това чувство на да. That is so unusual. Това е толкова необичайно. 80% of people don't like change. 80% от хората не обичат промяната. And when you really get down to that 20%, only 5% really like change. И ако сведете това до 20%, само 5 от тях наистина обичат промяната. And statistics show that only 2% actually do change. А статистиката показва, че само 2% от тези 5 всъщност се променят. Jesus was prepared to operate in the boundaries of being disliked. Исус беше подготвен да действа в границите на това да не бъде харесан. In a world where young people are seeking authenticity, в свят, в който младите хора търсят автентичност, they will not accept inertia. They will not accept things that were not moving forward. Те няма да приемат неща, които не се движат, не действат. They will not accept the complexity or the simplicity of the answers that we give them. Те няма да приемат сложността на отговорите, които ние им даваме. They are impatient for change. Те са нетърпеливи за промяна. They want change by yesterday. Няма да се променят от вчера. And I think it is our responsibility to take that enthusiasm and energy and offer them authenticity of faith. Аз мисля, че наша отговорност да вземем този техен ентусиазъм и да им предоставим автентичността на вярата. So whatever you say, така че каквото и да кажете, will become meaningless unless they see Christ operating in our lives. Ще бъде безсмислено, ако те не видят Христос, който действа в нашия живот. My youth leader, моят младежки ръководител, I saw this Christ person. Видях този христоцентричен човек. He was authentic. Той беше автентичен. He didn't always know the answers to my questions. Той не знаеше винаги отговорите на моите въпроси. He was old. Той беше стар. I mean, he was 25. Беше на 25. And I was 15. Аз бях 15. I mean, he was so old. Беше толкова стар. I mean, how would he know what I'm feeling and thinking? Как можеше той да знае какво чувствам аз и какво мисля? How could he answer the questions of a 15-year-old boy? Как можеше да отговори на въпросите на 15-годишно дете? Being so old. Толкова стар. But his authenticity, но неговата автентичност, rather than his bad coffee, не неговото лошо кафе, really show through, ни проправи пътя. But then we see Jesus getting on a boat. След това виждаме в този текст Исус е на една лодка. And he was withdrawing from the people. Той се оттегля от хората. He was exhausted. Беше изтощен. Healing all those miracles. Изцеляване всички тия чудеса. Challenging the authority of the devil. Предизвиквайки авторитета на дявола. And even the demons were recognizing the walk and person of Jesus. Дори и демоните осъзнаваха делото и личността на Исус. I know all of that sometimes is really difficult to understand. Знам, че понякога това е трудно разбираемо. But Jesus was so attractive that people gathered around him. Но Исус беше толкова привлекателен, че хората отиваха към него и се събираха около него. They just wanted to get a bit of Jesus. Те искаха просто да хванат малко от него, да имат малко. And we know in some of the other stories people were touching his cloak just to get a bit of Jesus. Знаем от другите истории, другите текстове на Евангелието, че те се докосваха до дрехата му само за да имат нещо от него. Everyone wanted to be around Jesus. Всеки искаше да бъде около него. Do you know what I really would like for my own life? Знаете ли какво всъщност искам аз за своя собствен живот? It is to be more and more like that walk of Jesus.
повече и повече да бъда като това, да съм около него. That people would see more Jesus in my life. Не, извинявайте, да съм копия на това, което е той, хората да виждат повече от него в моя живот. And want a bit more Jesus. И да бъда, и те самите да искат да има повече от Исус. I sometimes wonder how the disciples handled all this. All this celebrity status. Аз се чудя как учениците понасяха тази знаменитост на Исус, известност на Исус. I can imagine them walking into a town and they're with Jesus. Мисля си, те влизат в града, те са с Исус. And the crowds are coming out again. И отново множеството около него. And they think, oh. Те си мислят, о, пак. Here we go again. Отново. We're probably going to miss lunch, we're probably going to miss supper. Няма да обядваме чай, няма да има вечеря сигурно, няма да има. There will just be no time. Няма да има време. Will we get any fresh fish today? No. Няма да има пресни плодове днес. It's so late, the bread will be stale, we won't be able to eat that. Толкова ще бъде късно, но хляба ще бъде продаден, няма да може да изяде това. Another time say, maybe go, oh, hey. We're with Jesus as well. На друг път сигурно са си казали, ой, ние сме с Той. С Него сте. I'm one of them. Един от Неговите ученици съм. One of the 12. Един от 12-те. Not 13, 14, 15. Не, 13, 14, 15, на 12. Being close to Jesus. Да бъдеш близо до Исус. It rubs off. And by the time we get to the crucifixion and resurrection, even though the disciples were scared. Докато стигнем до разпятието и възкресението, въпреки че те бяха изплашени, there came that moment, иде този момент, where they were the church. They were the church. В който те всъщност се превърнаха в църквата. Jesus had physically gone. Исус физически се беше възнесъл. They were the church. Те бяха църквата. The Spirit of God was upon them. Божия Дух беше върху тях. The Spirit of God is upon us. Божия Дух е върху нас. And we are the church. И ние сме църквата. That is what Jesus has got. Това е заради което Исус дойде. After a christening in a church, of a little baby. This is Peter, another Peter. Един друг Питър, след едно поднасене на малко бебе в църквата. Peter, as a little boy in the car, sobbed all the way home after the baptism. He sobbed, he was crying so much. А той плачеше на задната седалка след това кръщение, не поднасене, извинявайте. And when they got home, they couldn't console him. И когато се върнаха вкъщи, те не са могли да го успокоят, той продължавал да плаче. And his father asked him three times, Peter, what's wrong? И баща му три пъти го пита, Питър, какво става? Finally, the little boy said. И накрая малкото момче каза. The pastor this morning said. Пастирът тази сутрин каза. He wanted us to be brought up in a Christian home. Че иска да бъдем възпитани в християнски дом. But I want to stay with you. Но аз искам да остана с теб. С вас, т.е. My friends, приятели, we need to take this Christ into our community. Ние трябва да въведем, внесем, да вкараме този Христос в нашето общество. To take healings and miracles into the wider community. Да можем да занесем изцелението в едно по-широко общество, извън това. I don't find that easy. Това не е лесно. But it's taking those opportunities where you just sense that you would really like to pray for a person. Но да използваме тази възможност, която да кажеш на човека, че ти наистина искаш да се молиш за него. I was sitting on a train on Thursday. В четвъртък седяхме във влака. It's train was coming into London. Който отива в централен модул. Had my suitcase by the side of me. Имах куфара си до мен. And an older lady came and sat by the side of me. И една възрастна дама дойде и седна до мен. And I politely said good morning. И аз учтиво казах добро утро.
and be British. И нали съм британец. I talked about the weather. Говорихме си за времето. This is what British people do. Това правят обикновено британците. Particularly when you're not sure of the conversation. Особено ако не си сигурен за разговора. And I just sensed that this lady was very troubled. И аз усетих, че тази дама нещо я притеснява. So I said, have you got a nice day today? И аз се питах, днес добре ли ви беше, имахте ли хубав ден днес? And on British trains we do not talk to one another. И на британските влакове ние не си говорим. We prefer to sit behind our newspapers. Обикновено се седим зад вестниците. We are British. Ние сме британци. So you can see other people thinking. И другите хора почнаха да се оглеждат. People talking. Тие се приказват. They didn't get on the train together. Не се качиха на влака заедно. Very strange. Много странно. And the lady was telling me that she was going to the hospital for the results of an operation. И тази дама ми каза, че отива до болницата за резултати от нейната операция. So we had a little conversation. Така че ние имахме малък разговор с нея. And I said to her, do you mind if I pray for you? Аз си казах, имате ли нещо против, ако се помоля за вас? She said, yes, that would be very nice. Не, казах, аз нямам нищо против, това ще бъде много добре, ако се помолите. It's taking those little opportunities. Да вземем тези малки възможности. And then she took my hand just as we were getting off the train. След това, когато слязохме влака, тя ми се хвана ръката. And she said, my son is an alcoholic. Тя каза, моят син е алкохолик. Would you pray for him as well? Можете ли да се молите и за него? Oh. И аз казах това. It's taking Jesus very carefully and quietly into the community. Да занесеш Исус много внимателно и тихичко до обществото. And my prayer was a prayer of healing and a prayer also for a miracle for her, her son. Аз се молих с една молитва за изцеление и молитва някакво чудо да стане в живота на нея син. Will I ever know the answer to that prayer? Ще знам ли отговора на тази молитва? No. Не. But that's my prayer. Но това е моята молитва. It's not up to me. Не, тя не зависи от It's мен. It's up to God. Тя зависи, отговора зависи от Бога. I have done in a very small way taking Jesus into the community. По един много малък начин аз донесох Исус в обществото. So it's not just our young people where we show authenticity, it is our wider community. Не само на млади хора ние представяме автентичност, това е на по-широкото общество също. Take those opportunities that God gives you. Възползвайте се от тези възможности, които Бог ви дава. Most of them are going to be very quiet and very unassuming. Много от тях ще бъдат много тихи и понякога не разбрани. But they are equally meaningful as Jesus saying, stand up in the synagogue. Но по същия начин ще бъдат значими, както Исус каза на този човек, изправи се. It's the same God. Същия Бог е. It's the same Jesus. Същия Исус. It's the same Holy Spirit. Същия Святи Дух. Who is involved in people's lives. Който се въвлича или е въвлечен в живота на хората. In your enthusiasm then, в своя ентусиазъм, please remember the person you are serving. Моля, помнете личността, на която служите. And in your excitement, във вашето желание, remember the person who gives you the strength. И помнете личността, която ви дава сила. So may God bless you. Нека Бог да ви благослови. May God keep you. Да ви пази. And may you take a bit of Jesus into our community. И да, нека да занесете малко от Исус в обществото. Amen. Thank you.
специфично на словото, което чухме от Боб Мофет, за това, че ни напомни толкова важни неща, а иначе ние си ги знаем. Хората около нас са болни, както и по времето на Исус. Хората са обрадани от злото, от действията на лукавия, зависими напълно от Него. Но Исус е същия вчера, днес и вовеки. И вярваме в същия Господ. И вярваме, че Неговата сила е все така мощна да благослави, живеем в благодатно време и Бог ни е подарил прекрасни възможности. Благодарим сърдечно и нека занесем в Неговата църква. Поздрави от нашата църква. Каним го следващия път, когато дойде, да послужи не само на младежите, но и на нас, на всички това събрание. Обичаме тези предизвикателства. Виждаме сестра Ани Николова или по-правно да кажем Ханка Николова, която имаше, като казахме, юбилей, рожден ден през тази седмица. И ние се радваме, че е не само между нас, но че ни предизвиква с своята музикалност, която е нейното амплуа, разбира се, през живота, но и с вярата и стояването. Заповядай малко по-напред, сестра Ани. Ако желаеш нещо да споделиш, ние искаме да ти поздравиме с най-топли чувства. Бог да ти подкрепя в този път и с един стих от 91-я псалом. Праведният ще цъфти като палма, ще расте като кедър в Ливан. Насадени в дома Господен ще цъфтят по дворовете на нашия Бог. Ще бъдат плодоносни и в дълбока старост. Ще бъдат сочни и зелени, за да възвестяват, че е праведен Господ, моята кадера, у когото няма неправда. Амин. Бог ви да те благослови изобилно. Има микрофон. Аз вече обръщам се към църквата. Вечерно време, това беше в сряда. Сряда? Да. Но искам още веднъж да изкажа моя голяма радост, че имам вас тук. Че това е моя опора, моя силна скала. Бог, за Бог да чуя, за Исус. Особено днеска чухме много пъти Jesus на английски. Да, той е в мое сърце. И благодаря от цяло сърце, че Бог ми позволи до днешен ден да съм жива, да стигна 85 години и че съм тук, въпреки че на чужда, извинявайте, земя, обаче това стана моя, чрез семейство, чрез брака с мой съпруг. Благодаря от сърце за всичко, което имам от вашата страна. Любов, приятелство, внимание и още един път много, много любов от всички. Благодаря от сърце. Ако мога още, извинявайте, да ви разкажа накратко и особено да се обърна към гости на нашия, който от Англия. I want to tell some words for you, but I shall speak Bulgarian. You shall have the translation. По-младия брат на баща ми, преди да избухне Втора световна война, тръгна се съпругата си в Америка на една международна изложба. Но уви,
война избухна и той не можа да се върне в Польша и беше принуден да остане в Англия. И там се настанил. Намерил приятели като фотограф, даже в полски батальон работеше известно време. В една болница запозна се с една много красива жена, медицинска сестра, Кристин, която беше много вярваща и тя говореше с него, искаше да разбере дали е вярващ човек. И каза веднъж, всеки ден да направиш едно добро. И това му остана в сърцето. Но какво става? Не винаги имаше тази възможност да прави това добро. И той разказа, когато Сефа имал вече възможност да се върне в Полша, ни разказа, когато видях Кристин от някъде далече, тогава хоп, на друг тротуар, защото не можа да й отдали. Отговори, че направим добро. Но слава на Бога, че ние знаем това, имаме в сърце, че трябва да добро да вършим и тогава ние сме щастливи. Но благодаря ти, извинявам. Благодаря. Ви този букет от известна нашите най-топли братски сестрински чувства. Бог да ти го услови други години. Дойде момента за съобщенията. Тази вечер е музикално-богословският цикъл от 18 часа. Барокът в ансамбъл ще ни гостува и една много подредена и добра програма, музикална програма, а богословският коментар ще чуем от пастир Данил Игнатов тази вечер, 18 часа. Поканете ваши приятели, които обичат музиката, но ви обичат да слушат за Господ Исус. Библиотеката работи след богослужението, вестно изобрени се може да намерите там. Бюлетина за новия месец ще бъде готов следващата седмица, за месец май. Това, което е важно да знаем, събитията през тази седмица, освен вторник младежното събрание в 19 часа, сряда молитвеното събрание в 18, преди това събранието на сестрите в 16.30. В четвъртък имаме нещо извънредно, едно събитие в долния сон, ново обновеният долен сон на книжарницата, на кафе книжарницата. Ще си припомним за музикантът и най-вече християнин Петър Гюзел. Четвъртък, 30 април от 18.30 долния сон на книжарницата. Него съпруга и други приятели ще говорят за него, ще слушаме малко музика, неговото творчество, така че заповядайте в четвъртък в кафе книжарница долния салон от 18.30. Следващата неделя, на 3 май, ще чуем Божието Слово, може да се прето 10 часа на това място и вечерта от 18 часа. Нека да завършим с песен 175-та, по време на която ще минем дискуса. Наши доброволни жертви за Божието дело. Аз зная, че Исус е жив. Това каза древният Йов. Зная, че е жив Изкупителят. Нека това да бъде не само възкресенско изявление, но всеки ден на опитът си. 175 песен. Oh, yeah.
от Твоето даване на Тебе и Те молим да разшириш пределите на Твоето царство чрез тези средства. Да разшириш сърцата ни към хората в нужда, хората без Христос и да наредеш смело да бъдем Твои свидетели. Благодарим Ти. May God send you forward in the power of His Holy Spirit to serve Him with authenticity, compassion and integrity, and to know that God is with you. And I ask this in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen.